Вече са махнати чувалите, с които бяха покрити терминалите, за да не пилкат. Подготвен е обекта за издаване към общината. Очаква се утре да мине приемателна комисия. Дали ще бъдат монтирани бариери на тези рамена, те първо предстои да научим. Оставено е видеонаблюдение, което да следи номерата на автомобилите, които влизат и излизат за плащане. Както и е изградено обзорно видеонаблюдение по стълбовете. А това е и терминала, където ще се извършва заплащане също. Това е терминала за заплащане. За престой на паркингите до медика между енергетиците. Въпросът е заплащането на какъв принцип ще е, като за синя зона или някакъв друг принцип. Освен билетчето, което се таксува, плащане в брой, може и с карта. Е предвиден вариант. Ще има и абонаментни карти. Повече подробности в следващите дни, когато стане ясно принципът на плащане и ще бъдат ли въведени в експлоатация.